Обичам GiftTube, защото създават спомени за винаги. Обичам GiftTube, защото ми е пръв приятел при избора на подарък. Обичам GiftTube, защото има по нещо за всеки го. Обичам GiftTube, защото не трябва да мисля за опакуването на подаръка. Идва готов да зарадва получателя си. Обичам GiftTube, защото ваучерът е валиден цяла една година и е супер за заети хора като мен. Обичам GiftTube, защото мога да поръчам бързо и лесно, изцяло онлайн, а също и взимам подарък на момента. Аз обичам GiftTube, защото са най-красивите подаръци, преживявани, поднесени в елегантна опаковка. Обичам GiftTube, защото с един ваучер можеш да подариш стотици преживявания. Обичам GiftTube, защото със всеки подарък получавам още един подарък. Обичам GiftTube, защото има читан в мола, който работи 7 дни в седмицата. Обичам GiftTube, защото сбъдваме мечти заедно.